Lifestyle. Емили Ексклузив Дизайн изработи 2 седмици тази рокля, за да може да я покаже на нашето абитуренско изложение от А до Я. 2 седмици денонощен ръчен труд. Мисля, че заслужава доста повече аплодисменти. Ето в такава рокля винаги съм си мечтала да бъда на абитуренския си бал. За съжаление, той беше някъде преди около 15 години. Но пък днешните абитуренти имат възможността да облекат тази уникална рокля, представена ни днес от Емили Ексклузив Дизайн, нашите гости от Македония, с главен дизайнер, разбира се, Емили. Много се радвам, че сте тук. Здраво, и мене ми е мило много на поканата. Емили създаде тази уникална рокля специално за нашето изложение. Кажи ми, моля ти се, колко часа ръчен труд ви отне? Много часа. Значи около 2 седмици е работена от повече луѓе. Значи роклята е уникатна, рачно изработена со високо качествена куприна, како што казвате вие. Исто така Сваровски кристали е работена цела. Со самата рокля има изработена и чантичка, значи уникатна чантичка и една дополнена со Сваровски обетки. Значи моите креации за баловите са сето уникатни. Значи не преферирам за единствен стил. Значи спрема секоја личност има различна креација што ја одговара и што може да ја истакне незината личност. На моята веб страна www.emily.com.mk имаме много уникатни модели, што можат матурантите да ги видат и се разбира може да си ги купат. Вече сме и в фризьорския кът. Тук е Мони от салони Nice и прави много найс една от абитурентките, които ще участват в конкурса Мис Абитуренски бал. Мони, можеш ли да ми кажеш тази година какви са тенденциите за баловете, на какво трябва да заложат момичетата пък и момчетата на най-приказния си ден в живота? Тази година да заложат най-вече на прическата, която ще мотива на облеклото. Дали ще бъде с гол град роклята или с пусната, съответно и косата. Дали ще бъде с пусната или дигната. Аз, понеже така наблюдавам, ти залагаш на коковете. Това ли е най-актуалното? Отново. Мисля, че за така официална вечер и като абитуренски бал предпочитаното да бъдат кокове. Ще има ли пера, нещо, цветя? Може да има и пера, цветя. Всички такива аксесуари са позволени в тази вечер да бъде прекрасна прическата. А какви са тенденциите в цветовете? Цветовете? По-светлите тонове са по-приемливи за пролета и за лятото. Ясно. Блондинките отново са на мода. Благодаря на Мони. Салон Nice. Знаете, на абитуренски си бал отивате там. Вече сме при Вики, нашата гримьорка, която прави тези изключителни проби абитуренски днес. Кажи ми, моля ти се, какви са тенденциите за баловете? Всичко по-ярко, розово, цикламено, лилаво, малко синьо и като цяло пушен грим за баловете. То си е стандартно. И общо взето това изкуствени мигли. Това е. Ясно. Червилото? Червилото зависи от грима. Ако той е много силен, трябва да е малко по-светло и да не е толкова ярко да се убиват двата цвята и така. Червеното, което е много на мода тази година? Червеното малко по-малко, по-скоро розово и може би бежово, безцветно, по-естествени цветове. Ако абитурентките Випуск 2011 се чудят все още къде да се гримират, аз им предлагам до Деви, това са Вики и Деси, а пък можете да ги откриете съвсем скоро във Фейсбук. Нашата модна обиколка в Радисън продължава.
Както вече обявихме, любимата дизайнерка народния елит Яна Кожагюлова, запомнете това име, в момента се намираме в нейният кът, разкошен наистина. Яна, кажи ми, моля ти се, какво предлагаш за абитурентите Випуск 2011? Абсолютно нови и нестандартни неща. Всичко работено по метода на муаж, така че това дава гаранция за неповторимост. Просто това ще им дъхне увереност, самочувствие и 100% че се чувстват единствени. И залагаме изцяло на ръчното декориране на дрехите. Просто не ползваме готови елементи, всичко се изработва от плътта с помощни материали, цветя, бродери, колани, чанти, всички видове аксесуари. Ясно. А в цветово отношение на какво залагаш ти? Значи аз тук съм общо взето събрала всичките на актуални. Трябваше в няколко бройки. Златисто-сребърната гама. Животинските мотиви, както винаги, ще бъдат отново използвани като елемент в официалните тоалети. И съответно най-актуалните коралови тюркуаза. Кажи ми, къде могат да те намерят абитурентките, които искат да бъдат с твоя рокля на бала си? Значи, ателието ми се намира на улица Фритьоф Нансен. Номер? Значи, първата пряка зад Фритьоф Нансен се казва Гечкенли, номер 3. Предполагам, че могат да те открият и във Фейсбук, разбира се. Много ти благодаря. Продължаваме с Ваня Кирова, тъй като все пак се намираме на абитуренско изложение. Аз искам да те попитам, ти помниш ли нещо от твоя абитуренски бал или беше безпаметен? Не, беше изключително паметен и това беше едно от най-страхотните изживявания в моя живот. Бал. Кое беше страхотното? От много танци или първа целувка? Не, първата целувка беше определено доста преди бала. Цялото изживяване, завършването, тръпката, когато се събираме за последно вече целия клас, сбогуването с училището. Изживяването е много, то не може да се опише, но много, много хубаво и порасваш. Вече не трябва да бъдеш зависим от мама и татко, животът те грабва. И това усещане е по-различното, според мен. А след модата какво идва? След модата идва собствен бизнес и едно хубаво семейство. Аз ти го пожелавам от сърце. Благодаря. Какво е един абитуренски бал без красивата усмивка и може би там някъде да проблясва един камък Сваровски. Намираме се в къта на Еодент, дентална клиника, според мен номер 1 в България. Кажете ми, доктор Павлова, наистина ли усмивката е най-важното за абитуренския бал? Усмивката е първата крачка към успеха, според мен, и това е едно самочувствие и едно настроение, което всеки един уважава себе си абитурент би трябвало да си подари. Как абитурентите възприемат тази новост, така да я наречем, понеже тя само от няколко години въведена на българския пазар, поставяне на инкрустиран камък Сваровски? Много добре, защото усмивката оживява по различен начин и придава чар. Може би за повечето от нашите зрители не е тайна, че доктор Павлова е телевизионна звезда. Тя участва в рекламата на една от любимите пасти за зъби на българина. Това е Сенсодин. До мен е и дамата, която представлява марката днес на нашето абитуренско изложение. Какво е нужно за здрави зъби? Преди всичко това е генно, задължително добрата хигиена и разбира се много голяма грижа. Бих допълнила, че избелващата паста за зъби е най-важният фактор, който води до траен цвят. Тоест той е важен за поддържането след едно професионално избелване, съответно за намаляване чувствителността на зъбите и да бъде траен белият цвят. Ето, професионалиста си е професионалист. Аз още веднъж ще ви кажа, скъпи абитуренти, ако искате да имате красива усмивка, доверете се на Еодент и на Сенсодин. Продължаваме нашата модна разходка за абитуренския бал и с част от моделите, които по зашеметяващ начин представиха тези уникални рокли. Първата от тях е най-секси модел на България. Това е Симона Христакова, която беше избрана по време на конкурса Секс бомба на годината. Здравей, Симона! Здрасти! Какво си спомняш от твоя абитуренски бал?
ще прозвучи малко нескромно, обаче мисля, че аз и едно момиче бяхме най-хубави. Аз избирах моята рокля накрая, може би 2-3 седмици преди бала, докато моите съученички още от септември месец бяха накупували с всякакви рокли, пробваха всякакви варианти. Но аз след дълго избиране избрах една наистина уникална рокля, беше за времето си, с много камъни Сваровски. Мис Дафре или Дафелия, която е много симпатична, млада дизайнерка, много креативна, която създава наистина уникални рокли. Аз лично видях на една от моделките как и стои едната. Искрено и завидях. Кажи ми, моля ти се, какво интересува абитурентите, твоите абитуренти тази година? Ами, моите абитуренти по принцип са доста артистични млади момичета, които искат да са по-различни, по-провокативни, търсят това, което е по-уникалното, така че при мен идват хора, които търсят това да бъдат по-индивидуални. А с какво твоите рокли са по-различни от всички останали? Сега, дали са много по-различни от всички останали, да кажем, примерно, че има моя своя индивидуален почерк. Както се вижда, много тюл използвам, бутикови са моделите, някои от моделите изобщо не се повтарят. Старая се като цяло, нали, да са ми лични моделите, да не са от тези, които са по-масови. Има много артистичност в тях, много романтика. Просто почерк на един дизайнер, който се съобразява най-вече с вътрешните си тенденции. Къде могат да те намерят абитурентките, които искат да се облекат в Мис Дафре? Ами, значи, аз първо имам, нали, студио, в което работя, модно студио. Отделно работя с магазин на Пиротска, казва се Мирелин. Там също давам част от дрехите си. Във Варна, в Пловдив също давам дрехи. Така че ако някой наистина иска да се запознае с мен, може да влезе в сайта ми, който е dafelia.com. Има телефон и там и имейл, може да ми се обади и от тук нататък няма проблеми, може да се свържат с мен. Благодаря. Аз така искам да кажа на всички абитуренти, влизайте в missdafelia.com и избирайте рокли на поразия. Отново включване от залата на хотел Радисън. Вече до мен е победителката от конкурса Мис Абитуренски бал. Това е Краси от Пловдив. Краси, защо според тебе журито избра точно теб? Ами, явно притежавам необходимите качества на победител, не знам, в смисъл, това е било тяхното решение и съм много щастлива за което. Каква искаш да станеш след като завършиш и какво ще учиш? Ще уча актьорско майсторство в надфис, аз завършвам френската гимназия и надявам се да стана актриса. Я ми кажи нещо на френски. J'aime la vie. Охо, и какво означава това? Обичам живота. Страхотно, аз ти пожелавам все толкова прекрасна да бъдеш и да обичаш живота с усмивка, защото тя е прекрасна. Благодаря на Краси и сега искам да поканя победителите момчета, които ще се сменят с Краси, които са общо взето неразделни. Момчета, единия пя, другия танцува. Въобще откъде такива природни дадености във вас? Ето, Краси пък актьорско майсторство. Въобще Южна България много добре се справяте. Еми, така е, какво да правиш, въпреки че супер всичко окей, да. Добре, с коя изпълнителка би изтанцувала този танц, който изтанцува преди малко? Малина танцува доста добре. Аз ти пожелавам с Малина да изтанцуваш толкова горещ танц някой път. Къде ще прекарате вашия абитуренски бал? Какво ще се случва на него? Еми, в един ресторант в нашия град, в Хасково, и ще се случват само готини неща, някакво много готино парти, танци, пеенета, алкохол и така. А вие сте от един клас. Как ще си разделите костюма на Андрюс Фешън? Ами, разбавим сме с сакото и вратовръзката на него, на мен панталона и ръста. Добре, момчета, много ви благодаря. Благодарим и ние за всичко. Merci. J'ai trop bu, à Rio, j'ai eu le mal du pays.